Добър ден на всички. Между другото, я знам го правя. Така, пускаме тук един матч. И да ви обясня малко какъв съм аз, коста, конста. Сега, аз съм Спас. Очевидно. Да разкажа малко за себе си, братле, какво трябва да кажа. Аз сам не се запознавам, че да казвам. Така, както и да е. Кой трябва да... Насрах се, братле. Така. Аз съм от Търнова. Наркоман, ма не голям. Съборих нещо? Добре. Как сега? Хобита. Какви хобита имаме, братле? Не знам. Играеме тук някакви яки игрички. Слушаме музика. Готвим. Ако мога да не запалям къщата, нали? Евентуално. Само ако може. Някакви други работи, братле, аз нищо не правя. Най-любимото ми хоби. Много обичам да весявам учители. Но толкова много обичам да ги весявам, братле, направо ти казвам. Така обичам да ги весявам. Все едно да получават инфаркт. Много ми е любимо това. Освен това, шикичка, учителите са много добри хора. Само някой, нали? Другите там никой не ги интересува тях. Така. Мамка му не знам, ако някой иска да разбере нещо за мене, долу чат, долу коментарите да пише. Някой ако иска нещо, да се казва нещо, да пише долу. Знаете как е работата. А сега ги убиваме, ама тежко бой. Между другото, на този новия мап трябва да имаме някаква мисия. Каква мисия и аз не знам. Но, хей, да има. Така, 12 секунди до края на разгрявката, аз искам да убия някой отбой. Нашия. Убиха в отбой. Шейпенини, братле, от нашия отбой. Къде е Шейпенини? Шейпенини, братле. Ти си моята надежда. Братле. Ти си нещо, което макар да живее цял живот. Много те обичам. Тебе те мразя, братле. Тебе никой не те обича, разбираш? Никой не те харесва. Къде ти живе? Аутист. Никой не те харесва, аз ти казвам. Дори и майка ти сигурно те обича. Наш. Махни са. Така, thank you. Така, пинга, братле. Вижте пинга. Добре, оправи са. Така, бомбата е плантната. Къде? Явно не е на А. Браво. Значи, промъкна се отзаде. Добре, че ги видях, иначе щях да отида седна са пред нас и да към колко правя момчета. Аз на кой ги правях нея работи? Нашите падат като крушове. Аз пък я като круши като мухи. Коста тук е. В смисъл лоши.
И мислите ли да не умирате или? Качваме се тук как се трябва. Убихам отбой. Оскар Варле. Мохамед. Така, какво вземем? Револвера, 5-7. Опа, пардон. Така, между другото, ако не сте видели как се казвам, Крейзнига, най-доброто. Така, всичките се изсипваме на едно място, брате. Убихам отбой. Така, нашия даване трябва да излезе някъде от и там. Добре. То Оскар Вартле много ми за профилната му снимка на Хайра. И на оня Хайрата, братле, Оскара ги убива както винаги. Аз правя тук някакви килове, опитвам се да спася някак си нашите те, братле. Те буквално ми казват, не, ти си най-тъпет човек in the world и ти нищо няма да може да направиш. Така, гайс, моля да се отивайте и там, защото отварям инвентара, не знам. Така, what am I doing? Така, не знам какво става. Я, чейки малко, гайс. Давай, кажи, колко какво правим? Ами, имаш голям късмет. Знаеш що? Що? Ами, защото утре можем, хем да тазем, хем да бъдем. Ама аз се разбрах вече с Наско. С Наско ли? Да. Ама те са на мачове. Ама те просто ще ме върнат. Ти много късно ли си тръгваш? Евентуално. Не знам. Добре. Ама що се? Ама коща, закава там. Майка ми. Защото можем таките ми... Също закава. Добре. Съветът ми, откъде ще да вземаме? Вие откъде ще тръгвате? От ми тръгнало от зоната. Къде е зоната, бе? Стъгнало. Ама къде точно? Да ми пишманата. Аз не знам къде е и пишмана, така че
Let's go. Виж, Спасе, ти, утре ти къде ще бъдеш? В Търново. В Търново ли си? По принцип не, но мога да помоля нашите да ме закарат просто в Търново. Добре, там ще вземем, Габровски, там тая спирката на Вива Коба. Хубаво. Ама чакай сега. Ще се обадя след малко да питам. Окей, добре. Добре. Ай, бай. Бай. Гайс, след малко идвам, защото Калян, утре съм на рожден ден на гаджето му, малко сложна работа и може и той да ме кара. Играта не е толкова важна, колкото да отида на този рожден ден, тъй че ей сега да, ади. Няма много да вели, сама си без това не говоря много. Гайс, добър ден, много добър ден на всички. И ни водят. Какво става тук, братле, не знам, почваме да стреляме, да се правим някакви много добре и ни убиват от бой точно тогава, когато трябва да ни убиват от бой. В момента звъни на Калян, че утре той ще ме караш мазема, което значи, че ще си имам приятели. Охо, гледай всяко ми прави, братле. Ало, Коки? Кажи. Утре ти ще ме караш. Чулю е? Окей. И ти ще ме вземаш? Да. Добре. Чакай да те питам нещо. Ти утре официално ли си облечен?
смисъл? Ами къси гаща. Ти прики. Не, няма да. Няма да бъда. Официално. Добре, и аз няма да бъда. Ти утре колко се ще ставаш сутринта? Към 9 часа. Спасе. Около 11 часа да ми бъде там. Айде да ми вземем. Къде бе? От Габовски. Добре бе, ме ще ме карат сутринта, аз ще отида на фитнес. И ще сме готови. Добре, окей. Добре, ти искаш ли да дойди с мен или? Ще питам. Добре. Ама, Колко часа? Чакай. аз сигурно към 9:30, 9:30 ходя. Къде? На стадион Ивайло. Ще бягаш ли? Не бе, на фитнес. Добре. Ще питам. То не е точно фитнес, ами то е диспансер. Защото за фитнес ти трябва 18 години. Чакай, казвам. С какво? Чакай, бе. Аз съм ходил, бе. Ама то само за състезания. Типа като е спортен. Диспансер. Не бе, вися бе. Аз отивам там, където ходят бабичките и дядовците. Ще питам. Добре. И без това да си говорим. Да. Ти на Габито какво си взел? Значи, първо, първото е един галче от шоп сектора. Какво? Пекин Техспорт. Какво си взел? Ваучер. Хубаво. След това, едно колие, Добре. и следвало. И аз тъй. Добре. Цветен. Картичка. Добре. Таки около 50 лева. Хубаво. Спасе. Знаеш ли кой ще ти пипа? Мартин. Не. Еми. Започва пак с М. Мирослав. Не. Еми. Мелек. И аз какво? Алей. Спасе, чакай да бъде. Тя си има приятел. Спасе. Ама чакай малко. Аз ако покусида на в 9 часа, след ти дал, връщам да закътя, точно стане точно няма. Ще донесеш дрехи за преобличане. Аре бе! Добре, ти няма да се потиш. Не ме интересува. Си вземеш един парфюм. Добре, чакай, ще питаме. Чакай там. Добре, айди питай. И сега Калян може да дойде. И направо банкет дигам, братле. Как ми лагва. Така, един убит от бой. Убиха във бой. Гайс, слушайте.
Често се като отиза в момента. И ние сме наравно, братле. О, ес. О, пардон. О, пардон. Вай, сега станата ме мирише на удръзки с братле. А? Що? Как той ти даде? Ами, защото свърши съм потен, трябва да се къпя и да ми да. Няма време и да. Ай, часът да си, ами готов. Добре. Добре, Нямаш никакви проблеми. добре. Хубаво, аз ще отида на фитнес, ще се оправя малко, се наглася. Да. Да. Аз паси. А, Ми подай кош ми кава. какво? Ми подай кош ми кава. Кой? Баща. Ами баща ми. Ето, това ми е ясно, ама баща ти, като му види да му изгони. Добре. Паси. А, Значи той... Ами той ти става, ами с около... Ами с около... Ами с 120... 200... значи ще бъде забавно, така ли? Да, ама Стасе, ама най-забавната част е мали като го засекат. И много липсва. Не. Само като чуеш, майка, ще бъде много добро. Надявам се. Ти си, слагай си, не искаш, колапа. Добре. Аз се надявам баща ти да не ме изгони. Няма той, ами чул човек. Добре. Да. Да, това е окей. Утре ще ти върна там към 9, 10, някъде. Добре, нямаш никакви проблеми, бе. Добре. Утре аз съм рано в Търново, карат ма на фитнесчи работи и след и с тебе се срещаме. Се опитам да не мириша на умрели котенца. Спокойно. Значи, майка ми като влезе на баща ми колата и казва, че смърти на кон. Ти си спокойно. Добре, няма да се притеснявам. Да, ама двамата ще седим отзад, ами като президенти. Ще седите и ще ни карат. Да. Добре. Айде утре. Айде, Ади бай. бай. Така, гайс, уредихме се утре да ни закарат. Ама тежко. Ще има там едно маци. Тя хубава. Ама си има приятел, какво да направя? Те не. Добре. Бе, какво да се прави? Хубаво, момичето има приятел. Аз като съм грозен, ма зарязах. Какво да ви кажа? Развалиха това държа. Те не. Ей сега, свършваме рундовете тук работите и на нашия направо биха го отбой. Така,
поговорихме си малко с Америчната. Аз пускам една тук музичка, една чалгичка да слушам на слушалки, докато си лафя с вас и почваме и сега. Раздаваме се на 3000% направо, да знаете. И сега, най-доброто от мене. И нямам пари. Похамяваме така малко патрони да ни знаят, че сме най-добрите. Обикай. Ние ще направи нещо. Дето аз. Искам да питам Наша защо ми взе тъпото оръжие, братле. Вземаме ли скъсано сега? Не, те са добре. Те просто вземаме ли скъсаната цел, братле, съм похарчил едни пари на вятъра. Оу, скинче! Ху, гледай час. Изхабявам следните 4 патрона, да убих начал, което е много добре. Ръж, братле, просто ръж, разбираш ли? Убиха моят бой, няма да ръжкам никога повече. Нашия взел помпа. На факара нашия дуинг. Но и сега, какво да забрави? И то се хубута, бе. Гледай, бе, какво е да го уби този, бе. Избиеш пиянице. Избиеш... И забрах текста. Сега, между другото, това ще е първо видео. И почваме ги правим хрики. Мисъл, ние победим ли това? Така, махам се от тук и му убих от бой. Мисъл, каза да го кажа. Ти с хора, просто аз не искам да бъда жив. Те не ме харесват жив. И наша да го харесват жив. То се скуча лекичко. То сега ще ни се предел. О! Наша умря. Право го убиха бой. Наша прави някакви лудници, само хвърля смол, братле. О, добре, бе. Презареждай, бе. Презареди, бе. Презареди, бе, тапак. Уф, добре. Пръснаха ли ти капата? Пръснаха ти капата, тапак. Пиянице, биваш тази вечер, пиянице. А си далека, пиянице. Ма ще прибираш, пиянице. Ай, слузняваш, не, убих се само себе си, ще събрах на най-големия дропа на върнетка, да, страха, брата. Гледай коста, ще я прави. Знаеш, плиз, братле. Наша не знае какво прави.
Нашеню мой. То след така тапък. Убиха ли това, убиха това. След това вратите влиза с скок, братле. От другия отбор леснаха, let's go. SMR. Аз съм огромен отис. Вземем да затигва и гледай как просто похарчиха ни пред ветъра. Няма да скачам по това. Ама, знаеш ко? I'm the dropper on the world. Аз знаех, те бяха там, но аз не знаех. Кога се заложиха бомбале, бе? Идват те там. Убиха ли този бой, братле? Убиха ли този бой? Наши как умря, бе? Той просто ги троля. Он е там да гледаш. И убиха му. Уби твоя, бе. Мама ти како. Как снасима, как да мила. Знаеш кога влизаме с нож, един кил с нож. Гледай какво става. Опа. Туш. Шко прави тя? Те искат нещо да ми запалят гъза, май бе. Шо, братле, ти ми са видяли ги? Майко, не да можехте да чувате пешки, за което аз слушам. Направо ви щастие да се надъхате и така, братле, и нищо да не направите. Въобще не. Не се смам, не са колене, не зли с любовта. По-добре, не зли с главе, не за тебе името ми е незабравима. Нази дето искаш я, но не можеш да я имаш. Не за очите ти ръчи, нити ги са сълзи. Забравя го, братле. Лека нощ. Аз съм ужасен певец, но хей, ще ме търпите. Щом сте ми пуснали видеото, значи или сте ми някакви приятели, да съм да се накарал да се абонират за канала ми, или защото искате да ме гледате клипчета. Виж сега, как гавря нашите. Туш, застълпих нашите. Казвам ти. Мухнеш, та пак просто. Мама с тях. Тебе името ми е незабравима. Тази дето искаш я, но не можеш да я имаш. Не очите ти личи, пълни ти ги със сълзи. За лека нощ, за лека нощ.
Майко, аз съм ужасен певец, братле. Между другото, сега е момента да ви напомня да се абонирате за канала, защото трябва да направите известен, разбирате ли? Значи, аз съм човек, който не учи па ходи на училище и най-мек, щом не учи ходи на училище, значи прави нещо друго. Затова, правите ме известен. Казвам ви, един ден, първият абонат, който не е Митко, братле, първият ми абонат, който е някой друг от човек от класа ми, един ден, ако стане известен, ще отида, ще му си на ръката, братле, и ще му кажа благодаря за всичко. Значи, да се знае, я само да видим колко време, 36 минути един клип. И аз това няма да го едитвам, просто е така, защото, не знам. Те и сега не разбиха от бой, аз трябва да спирам гнипчето, но вземам да реза. Sorry. Sorry, my little brother. Sorry. The fuck is this, man? I did it. I killed something. Се жив, братле. Тъпия снайпер в историята на снайперите. Какво стана, е? Ратататата. Харесвам така, не, правни хъртия. Потвърждаване, братле. Искам да последвам величко, защото много те харесвам. О, не, гайс. Знаете ли какво? Няма нищо по-важно от тази игра в момента. Слушам наследство. Там. Ми тежеше. До края помних сам. Две праскови посях и две череши. Отведнъж ден, но то беше изисъщ. Две праскови посях и две череши. Две праскови посях и две череши. Yeah. Ми завориш той зад мен. Злъбна се, че срешен.
Седи, мен мен. Пръстикови и две череши. Може би поговорихте за мен. Избрешен. И две череши. Днес, между другото, мисля си това да бъде днешното клипче. Така. Продължите ми някоя програма за обработка, която да не бъде тая то буклук, братле. Защото, като почне да едитвам това, YouTube ми казва, не братле, ти няма как да стане. Защото идваме тук. В това видео. Това е тук. Вижте, едитно съм всичко тук отдолу имаше музичка. Мислех си, че е заради музичката и я махнах оттам. Това е второ видео, което съм направил, братле. Тук не съм се представил. Тук има геймплей, братле. Така. YouTube пак не иска да ми го приема, защото тук чека ти чмъджни направо. Така, гайс, моля ви са. Моля ви са нещо друго, само да не бъде това. Само да не бъде това, защото YouTube ми казва, братле, ти няма как. Така, между... Мисля си това да бъде за днешния епизод. Няма да едитвам това видео, което съм направил. Моля ви се, помогнете ми в коментарите. Един лайк, subscribe и комент колко съм слаб. Чао!